every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire. Хора съм на Китамата факт. Мисля, като ги е по 75 и днес ще говорим за И нещо. днес, как сте видели горе в заглавието, днес ще правим Клип за лъжите. на центъра сме. Не На часовникова такова. Да, уникална ветка е. Това на клипа ще ви покажем, да. Ако сега Да, си- накрая на клипа ще ви покажем 5-6 снимки. Да, като лайф чат. Нещо такова. Добре, нека да започваме с клипа. Клип. И така, хора, едно от нещата, не знам дали знаете, е, че ви лъжа, че имам къса коса. И си я оправям, всъщност тя е дълга. Така, най-често на нещата, които лъжим спри да направиш петата моля, е за оценките в училище, за и такива простоти, сещате се. За такива простоти и много често поне лъжим за оценките. Примерно, една от лъжите, които най-често използваме е при вас. Нещо, за което ви излъгахме с Наско е, че не сме илюминати на това трона на илюминати, не снимам върху него и сега вече сме официално илюминати. Тан. Добре, вече нека наистина да си кажем лъжите, за кое начин ще ги използваме. Сега ще се няма да лъжа. Аз съм спрял да лъжа, но лъжите са за училище, за навънка. Родителите много често се лъжат. Ако приемно си през всяко неправилно извикате, казва си какво сте правил днеска, не знам, някакви такива простоти. Не съм го правил това и такива глупости. Затова най-често лъжим. За родителите и такива глупости. Лъжим приятелите си заради, примерно, ще ходим на опера. Примерно, някой му казва на твоя приятел, че аз ще ходя на опера, обаче ти за да се защитиш. Такива глупости казваш, че няма. И такива, и мюзикъли, и подобни прости, които не са модерни днешно време и не искаш да ги правиш. Се хванахте. Някой път лъжам. Сега, дами и господа, камерата отива при нашата звезда. Наката. Да. Да, както някой от вас и аз ми се е случило да лъжа понякога родителите ми за пари. Наката е Светана вода да ме пита. Светана вода не напита, браво, е разна лъжа. Явно заради това не лъжа по друг начин родителите. Или другите не. Да. Аз лъжа приятелите си с много работи. Най-вече наката. Не, възикам се. Не, възикам се. Като стане някакво нещо, да се излагам, разбира се, че трябва да излъжа. Така е. Да. Схванахте какво имаме предвид. Напишете в коментарите. За какво сте лъгали вие? Ако не е това, което току-що ви казахме, разбира се, да не имитирате. И то няма да напишете, въпреки че това клип ще го гледате, защото казваме, пишете коментарите, пишете коментарите вие. Лайк и дислайк, ако не ви харесва. Сори, обаче е така. Вие не пишете дори да ви кажем. Да, хора, насладете се на нашата фотосесия.